51 срещи с Оскарите всяка вечер в 21 часа. Шампионска лига. Завръщането на емоцията. От 17 февруари. Пряко по BTV Action, Ring.bg и онлайн на voyo.bg. BTV Action. Повече от емоция. Те са смели, ловки и добре подготвени. 80 готвачи стъпват на кулинарната арена в оспорвана битка. До вчера любители, днес част от епично зрелище, където победата е единственият възможен изход. Кой ще бъде новият майстор-готвач на България? Време е да започнат да готвят, сякаш животът им зависи от това. Гладиатори в кухнята. Мастършеф България. Скоро по BTV.